Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Станчо Пенчев, а вие сте с предаването Добър ден, Шумен. Какви са темите в днешното предаване? В първата част на предаването ще продължим нашия исторически разказ за превръщането на Османската империя в република Турция. Този преход през края на 19 началото на 20 век, за него ще ни разкаже доцент Стефан Минков. В втората част на предаването ще видим едно интервю с журналиста и пътешественик Георги Тошев, който представи в Шумен своята книга за Татяна Лолова. Гледайте ни, ще бъде интересно. Сега казвам добре дошъл на историка доцент Стефан Минков. Добър ден. С когото започнахме една интересна тема. Темата за превръщането на Османската империя, столетната Османска империя, в модерната република Турция. Една тема с, така общо взето, неизвестна за широката публика. Може би, защото българската история, въпреки че така се преплита пряко с събития, които стават там, акцентът е върху българските събития в учебниците по история. Самото превръщане на една империя в република е един много интересен исторически процес. И особено, когато става въпрос за една съседна държава. Така е. Наистина това е сложен исторически процес и при всички положения е извършен под давлението на външно-политическите обстоятелства. Нямаме друг пример в световната история, когато една империя става република под натиска на вътрешни фактори. Ще припомня, че в миналото предаване разговаряхме за раждането на модерния национализъм в Турция, което се осъществи в края на 19 началото на 20 век, и модерния конституционализъм, доколкото турските образци на Конституция, тази от 1876 и другата, малко видоизменена от 1908 година, повтарят европейските модели. Тоест това е един стимул за модернизиране на Турция, модернизация, която неизменно наблюдаваме в частична степен обаче от началото на 19 век насетне. Все пак може да кажем, че акта на трансформиране на Османската империя в република е революционен и основният катализатор на това е Първата световна война и загубата на Османската империя във войната. Така че ще започна с последиците за Османската империя от Първата световна война и началото на национално-освободителното движение, както го наричат историците, защото великите сили са предвиждали на териториите на бившата Османска империя една незавидна съдба, доколкото тя трябвало да бъде разпокъсана и от нейните основи да няколко нови държави, а формиращата се турска нация трябвало да остане в една, да я наречем, протодържава в централен Анадол. Вашите зрители знаят, че това е една изключително култивирана и неплодородна област, което за едно тогава 25 милионно население би означавало своеобразно самоубийство на турската нация. Разбира се, този термин е условен. Да, тя не е формирана все още. Нали? Тя е в процес на формиране. Да, аз направих това уточнение, че тезите за това как, кога и в какъв период се формира турската нация все още не са изчистени не само от историографията, но и от политологията, политическата наука. Поради това, че на първо място терминът нация е многозначно тълкуван и на второ място, че турският вариант на нациоформиране е много специфичен и е вследствие от
съжителството в рамките на Османската империя на много и мюсюлмански, много национално общество. Да, много народност, много етническо общество, включително и на много религиозно общество. Но част от християните постепенно са влети в тази нация и това се случва най-вече в периода след началото на 20 век, когато протича един силен процес на национализиране. В такъв смисъл турската политика става все по-националистична и не предполага, т.е. предполага ограничаване на всички малцинствени права, които са на база най-вече религия, точно така. Но същевременно в самата така ядка, мюсюлманска ядка има дълбоки противоречия също между народностите. Така е. Проблем обаче пред историята е, че много трудно могат да се уловят различните етнически групи, които битуват, които в продължение на векове живеят в границите на Османската империя. Знае се, разбира се, какви са те, но факта, че Османската империя първо не прави преброявания чак до началото на 20 век и второ разграничава населението в данъчно отношение единствено на мюсюлмани и християни, пречи за някакво по-детално етническо обособяване на вътрешните етнически групи в рамките на империята. Да, това е едно сложно общество, така да кажем. Да, едно сложно общество, което е подложено частично насилствено на процеси на модернизация, защото има много силен компонент религиозен, който се съпротивява на тези тенденции. То така е до сега. Да, другото. Точно така. Може би малко условно, но мога да изкажа твърдението, че в Османската империя след началото на 19 век, даже след 18 век и в Турция до днес се борят много силно два компонента, един от които е консервативен. Може да се определи като консервативен и той заляга най-вече на религиозната идентификация до някъде и с идентификацията с османизма, но повече на религиозната идентификация. Такъв примерно представител на това направление е днешният президент Ердоган и другият, да го наречем либерален компонент или демократичен или проевропейски, който цели модернизацията на Османската империя, а по-късно на Турция и приобщаването й към Европа с цел, разбира се, просперитета на държавата. И тези две тенденции се борят. Да, под различна форма и с различно надмощие тези тенденции се запазват, може би от времето на Селим III до днес под някаква форма. Да продължа с резултатите за Турция от Първата световна война. Турция излиза формално от войната на 30 октомври 1918 година с подписването на Мудрското примирие. Тоест тя е втората държава след България, която излиза реално от военните действия, като Османската империя има предвид, разбира се, като империята преживява истински колапс. Близо една трета от армията е или унищожена, или попада в плен, или престава да съществува под някаква форма. В края на военните действия масово се разпространява дезертьорството. В годините на войната аз съм попадал на документи, че икономическото положение в империята е толкова тежко, че на места си е практикувал канибализъм. И заради това съюзниците, най-вече България, особено след присъединяването на Добруджа, са били, да го кажем, задължени по договор да изпращат голяма част от селскостопанската си продукция за изхранването на примерно на Истанбул, на Цариград. Тоест виждаме една разпиляна Турция, в която
още от началото на 1918 година се знае, че и предстои разпадане, разпарчадосване, защото 14-те точки на президента Удро Уилсън, това е една програма за мир, публикувана официално 1918 година през януари, предвиждат образуването на национални държави на мястото на разпадналата се Османска империя. На кои националности? Значи в Уилсъновата програма не се конкретизират. Там тя е по-обща. 14 точки все пак. Но в последствие проекто договора за мир, бъдещия Севърски мирен договор, предвижда обособяването на арменска държава на територията на източните вилаети и евентуално на кюрдска държава. Тоест и днес вашите зрители знаят, че кюрдска държава никога не е имало, поне в смисъл познатата история. Кюрдите са разделени в няколко държави, но тогава тази територия е била част от общата Османска империя. Всички са били в Османската империя. С изключение на малката кюрдска общност, която се намира на територията на днешен Иран. Възможността за създаването на кюрдска държава би лишила Османската империя от най-голямата етническа група, която живее, чуждо етническа група, която живее на нейна територия, и най-вече най-консервативната, защото кюрдите по това време са твърди поддръжници на султанския режим. Те са едри земевладелци и така нататък. Английската политика обаче е обратна, малко може би минавам напред. Англичаните, за да могат да гарантират своите икономически интереси в района на Мусул най-вече, където са нефтените находища, лобират за създаването на независима кюрдска държава. Той сега всъщност американската политика беше точно така. Автономията е там. Точно автономия. Така, да. Макар че тук имаше вече и погрешна политика от страна на Садам Хюсейн, който така много твърдо се отнесе към кюрдите, атакувайки ги с отровни газове. Да, с химическо оръжие и така нататък. Но да кажем, логиката е същата. Стремежа да се контролират едни богати на природни ресурси области. Една млада, да кажем, вероятно автономна кюрдска държава би била податлива на такъв натиск. Заради това възможността такава да се създаде. И друго, кюрдите биха били благодарни на този, който им създава държава. Ето сега те бяха много така лоялни съюзници на Съединените щати. Естествено. В тези войни, там, които се развиха в Близкия изток. Но кюрдският проблем, между другото, той именно след Първата световна война става голям международен проблем, макар и не от първостепенна важност, но да кажем от второстепенна. В следващите десетилетия той ще продължи да се изостри и ще видим, че след Втората световна война вече става един от основните проблеми на Република Турция, вплетен в противопоставянето в годините на Студената война. Но това като бъдеще. Все пак след Първата световна война се предвижда турски територии да бъдат дадени на няколко от съюзниците от Антантата. Италия претендира за западните вилаети, т.е. вилаета, Айдънския вилает, който днес покрива долу-горе района югозападен надолу. Гърция претендира към същите територии, включително и островите от Средиземно море. Франция и Англия претендират съответно за арабските територии на Османската империя, Палестина, Сирия, Ирак, Трансйордания, т.е. тези територии, които реално са откъснати от империята още в хода на войната,
Те там организират национално-освободителното движение и така нататък. Да, англичаните го организират, обединяват чрез Лоренс арабски шейховите, които са в бедния тогава арабски полуостров, и накрая, след края на войната, образуват държавата им. Тогава наречена Хиджаз, сега Саудитска Арабия. Но виждаме едно разпадане. Все пак целта на... ще видим после, Мустафа Кемал поставя за цел запазването на етническите турски територии, смятайки, че това е възможната цел. Тоест, той не иска възстановяване на границите на Османската империя, а неговата програма е свързана с границите на империята след Мудрското примирие, т.е. след 30 октомври 1918 година. Какви са тези граници? Тези граници са с малки изключения територията на днешна Турция. Значи всъщност той успява това да запази. Да, малките изключения са свързани с придобиването на през 1938 година на един санджак, за който по-късно ще говорим, да не избързам. Това е неговата програма, само че, но да не забравяме, че тук в Османската империя влиза и източна и западна Тракия, към която имат претенции Гърция, а също и България, въпреки че победена държава, все пак Западна Тракия в периода след 13-та година принадлежи на България. Това е територията между реките Места и Марица. След края на войната Османската империя е окупирана от войските на няколко държави. Тук са, освен големи английски, френски и италиански контингенти, също са изпратени американска и японска мисии, които резидират в Цариград. Тоест, виждаме една държава, която постепенно е с ограничен суверенитет. Даже почти липсва такъв суверенитет, защото въпреки че формално султана остава, това е Мехмед VI, по това време остава върховен управител на държавата, неговите министри реално са поставени от началника на източната армия, който по това време е генерал Франши Деспре, т.е. френски генерал. Който всъщност е в България. Така. Значи той е ръководителя на източната армия, който резидира в Цариград, е отговорник и за българската окупация, но тук са други, да кажем, командващите на окупационните войски. Нали, генерал Кретиен, после генерал Клодел, между тях за кратко генерал Крациане, но те са пряко подчинени на Франши Деспре. Или Депре, както е познат някъде. Трябва да знаем обаче, че пак ситуацията не може да се обобщи с няколко думи, защото англичаните в рамките на Османската империя като окупационен корпус и италианците имат съответната самостоятелност. И чрез своите войски прокарват политиката на своите държави. И винаги е така, да. Когато държиш територията с войска. Виждаме няколко нива на влияние върху Турция. Едното е политическо, то е по-общо, но виждаме, че на място войските имат съвсем различно предназначение, да кажем, изпълнявайки и реализирайки някаква национална политика. По това време възниква и стихийно антизападно движение. Това са така наречените комитети за защита на правата. Различни партизански чети, саботажи и така нататък. Армията, турската армия става въпрос, активно съдейства за снабдяването на тези групи с оръжие. Между другото, получава се и това, което се получава в България. Понеже се предвижда двете страни, Османската империя и България, да бъдат разоръжени, армията официално предава оръжието си, но неофициално провежда политика на укриване на оръжие и на предаването на... Да, то е съвсем логично това. Такива групи. Кой позволява да те обезоръжат напълно? Точно така. Дори има такива случаи, когато Комитета за правата от източна Тракия навлиза
с разрешение на българските власти на българска територия да се укриват в Родопите и в Странджа неговите отряди, за да не бъдат разоръжени. Тоест има съдействие между двете държави, сътрудничество между двете държави на антиантантовска основа. Но предвид географското положение и демографския потенциал, за разлика от България, където една съпротива би била неефективна, то в Турция тази съпротива е изключително ефективна, защото това са едни огромни територии с огромно население, няма как да бъдат контролирани, и полупланински характер, и там няма окупационна армия, която да успее реално да и вътрешност, вътрешността на Мала Азия, там е много трудно може да не говорим след 21 година, когато Мустафа Кемал и Съветския съюз започват да сътрудничат активно и през Кавказ започва да потича оръжие и злато за турските националисти, да ги наречем така, този процес няма как да бъде спрян. От тук насетне успехът на Турция може да е сложен, труден, но е предначертан според мене. Още повече те двете начала, както казахте, и проевропейското и консервативното действат в една посока в този момент, защото все пак тези, които окупират, са християнски държави. Именно така самото население не ги приема. И все пак има в случая има след консервативното направление едно разделение, защото султана, бидейки, резидирайки в Цариград и бидейки поставен под постоянния натиск, той изпълнява каквото му кажат западните държави. Още повече самият султан е бил безволев, слабохарактерен, много болнав и така нататък. И не му си е замесвал в интриги. А част от консервативното направление, да ги речем големи шейхове, различни ходжи и така нататък, патриархално настроени турци, независимо от цената, те са легитимистки настроени. Т.е. каквото каже султана, за тях е свещена дума, по стар мюсюлмански обичай, и заради това, особено в Цариград, пък и в известни периоди от време и в Анадола, не е еднозначна подкрепата за националистите. Има едно разделение в турското общество. Нормално е, да. То така или иначе, това е на вътрешно-политическа основа. Те са противници. Точно така. Даже ще видим по-късно, когато Кемал започва да управлява, има няколко атентата и възстания организирани срещу него. Всичките те, повечето от тях са на територията на кюрдите, които са най-консервативно настроени. А друга част от тях са от страна на бившите му съратници от младотурците, които пък го обвиняват в други прегрешения, т.е. че е установил еднолично власт и така нататък. Но да се върнем към Мустафа Кемал. Той е герой от войната, един от хората, които малко или много има решаващо влияние върху хода на Дарданелската операция. Тази операция, която турците и днес смятат за едно от най-големите си военни достижения, отблъскването на антантските сили в района на Дарданелите. Това е факт, че е наистина постижение. Да, така е. И сраженията при Галиполи, при които загиват около половин милион души. По-малко, около 300 хиляди. Между 250 и 300 хиляди души загиват от двете страни. Тоест, това са едни наистина мащабни сражения, които към 15-та година така дълго диктуват хода на военните действия през това време. Кемал успява да се отличи тогава. В края на войната той е назначен за инспектор в Трета армия, намираща се в източните вилети, именно за да бъде отстранен от центъра, от Истанбул, и да му бъде намалено влиянието сред офицерите в османската столица. Той обаче се възползва много добре от тази си позиция и като инспектор успява да обедини всички
да ги наречем националистически патриотични сили на изток. През 19-та година... Може да действа, той е бил далеч от очите на централната точно така, власт. те му развързват ръцете, изписват му вежди, вместо да му издадат очите, както се казва. Оставят му възможност да се осъществи идеите, а идеите му е от тези разпръснати антантовски групи да създаде обща армия, която да се противопостави на нашествениците, защото в крайна сметка след 20-та година, след подписването на Севърския договор на 10 август 20-та година, се знае, че чрез военна сила Антантата ще наложи клаузите на мирния договор. И между другото с подкрепата на султана, защото султанското правителство подписва този договор. На два конгреса, първо в Сивас през лятото на 1919 година, после през есента в Ерзурум, Мустафа Кемал успява да обедини националното движение, да създаде една обща армия, като, да го кажем така, това е много поучително, между другото. В историята само така може да се случи подобно нещо. За да се укрепи тази армия, се предприемат серия драстични актове, примерно масово разстрелване на дезертьори, примерно облагане на местното население с извънредни данъци в размер на 40% от дохода, насилствено мобилизиране в армията на всички над 18 години мъже и така нататък. Тоест ини действия, които в никакъв случай не могат да се определят като демократични, но са необходими по това време. След есента на 19-та година вече виждаме едно организирано антианглийско, антифренско и антииталианско движение. През декември Кемал се мести в Анкара, защото счита, че по този начин комуникацията му с Цариград ще бъде по-удачна и от тогава насетне, макар че все още неофициално обявена Анкара, се превръща в реалната столица на републиката. В новия център, така да се каже. Да, в новия център. На тези сили, които... Много важно е, че този център е по-далеко от Запада. Както примерно Ленин мести столицата от Санкт-Петербург в Москва, за да бъде по-далеко от западното влияние, от възможните интервенти, същата причина е и в Турция. Анкара е дълбоко в Анадола, връзката с Цариград е много важна, но пък отдалечеността е от епицентъра на събитията също. Решаваща така в тези времена, така или иначе. То най-малкото, че липсва постоянна комуникация и възможност за действия, които остават скрити. Тогава Турция е доста изостанала в Османската империя. Железопътни линии почти липсват на територията и в Анадола, доколкото знам, има само една. Така че много трудно дислоцирането на противниковите войски можело да бъде ефективно. То се осъществява много бавно и дава възможност на националистите да се мобилизират и да окажат съпротива. Да. По това време в началото на 20-та година е открит парламента в Истанбул. Свикването на парламента е опит на султана да умиротвори страната. Един вид опит да легитимира властта си и подписването на договора с страните победителки. Оказва се, че в парламента надделяват обаче кемалистите, нищо, че той резидира в Истанбул, и реално се получава така, че Турция е изправена пред един опит от столицата да бъде принуден султана
да следва политика, която е изгодна, да кажем, на Мустафа Кемал. Аз забравя да кажа няколко думи за самия Мустафа Кемал. Мисля, добре е да се каже, да. Че е важно да се знае неговия происход. Той е роден в македонските земи, в Солун. Баща му обаче е роден в източна Македония, в Западна Македония, и се предполага, че от албански происход. И за майка му се говори, че от борански происход. Че от турбещите има някакъв български происход, но това са факти, които малко или много са недоказуеми. Разбира се, да, като няма документи, още повече тя ислямската общност е била общност, нали, кой какъв е вътре, малко трудно сега да ги разграничим. Аз това го казах и в началото. Нали, това, че в Османската империя мюсюлманин е мюсюлманин. Независимо дали е албанец. Но факт е, че той е имал така към България, към българите едно отношение. Така. Да, първо, че още в ранно си детство контактува с българи. Просто живее в Солун, учи в Солун, в Битоля, т.е. в българска среда. Освен това, като младши офицер, след Междусъюзническата война 1913 година е изпратен в България като военно аташе. Вероятно всички знаят за любовната му история и книги, с Димитрина Ковачева. И на български автор, и на турска авторка. Да, дъщерята на генерал Стилян Ковачев. Тоест, българската му връзка е много чувствителна и между другото до края на управлението, докато умира 1938 година, отношенията между България и Турция са добри. С малки кризи в отделни конкретни политически моменти, но като цяло са много добри. Така че Мустафа Кемал е участник и в Младотурската революция, но не се разбира с хората от триумвирата, които управляват в общи линии след 13-та година, защото неговата визия е за деполитизиране на армията, т.е. не намеса на армията в политиката. Той е повече политик от тях в някаква степен. Така те разсъждават като военни до голяма степен и затова и вършат тези неща, които така съвсем... Сега ми е хубаво, че той после си променя коренно визията, защото първоначално е привърженик на деполитизацията на армията, след това става привърженик на тезата, че армията е основен пазител на светската държавност в Република Турция. Както и до сега, между другото. Както се счита и до сега, че... Последните чистки в Турция бяха на генерали в армията. Точно така. И някои ги приветстваха. Защото явно тия хора не приемат това консервативно начало да се завърне отново. Нали? Да. Единственият възможен вариант да бъде в много време ще говоря, за ограничаване на властта на Ердоган в началния етап от управлението му, той е пресече с така наречената чистка след преврата или опита за преврат или псевдопреврата. Да, трудно е да се каже. Трудно е на този етап да се каже. Тоест това беше целенасочено организирано премахване на най-голямото му препятствие пред този модел на държавно управление, който той в момента практикува. Авторитарен с различни оклонности на неосманизъм. Но става въпрос, че може би още от тогава е заложена тая вярност на армията към този конституционен ред. Точно така. Още по времето на Ататюрк. В Конституцията от 24-та година е заложена ролята на армията като пазител на реда. И възпитавана по този начин армията. Да. Това са десетилетия, близо 100 години. Нали? И днес портретите на Мустафа Кемал са във всяка една канцелария или на всяко едно по-официално място. Има известно двусмислие сега в последните години, особено след като се промениха нещата там. Доколко обаче се спазват принципите на Кемал,
вече това е спорен въпрос, но това е съвременна политика, да не влизаме в нея. Не е това темата. Да се върнем сега на... Значи, какво завършва той всъщност? Той завършва Военна академия. Военната академия къде? Да. Ами, в Цариград. Това е третата степен. Значи, първата му степен е в Солун, втората офицерска е в Битоля и вече висшето си образование получава в Цариград, така че това му е образованието. Вече Първата световна война говорихме за неговите постижения, а преди това е в Малотурската революция и естествено най-значимата част от неговия живот е след 19-та година, т.е. след като почва национално-освободителното движение. Как успява да се издигне? Това също е много интересен въпрос. Ами той е военен от кариерата. В смисъл, не е примерно човек, който от капитан или от ефрейтор става генерал, както става с много такива от Наполеоновата епоха. Неговата кариера логично, все пак той не е млад, той е от 1881 година. Така е, да. Тоест, логично е да достигне чин полковник по време на Първата световна война, военните действия в Дарданелите да му дадат шанс да се издигне бързо, заради способностите, които показва, и той вече е генерал от пехотата след края на войната. Като такъв отива в източните войти да инспектира 15-ти корпус и другите военни формирования. Достатъчно авторитетен със своята среда и познат. Той е авторитетен още от 15-та година, след като става герой от Дарданелската операция, става един от видните авторитети в османската армия. Така че кариерата му си е нормално протяква през изведнъж следствие на някакво събитие екстраординарно да получава бързо повишаване в длъжност. Тоест, когато се развиват главните събития, той е вече в едно така добро положение в обществото, социално. Щом 13-та година още е пратен като военен аташе, значи е имал доверието и на двореца, и на по-висшите среди в армията. Вече по-късно така добре се поставя и след Дарданелите, както споменах нееднократно. За Националното събрание, да се върна към него, Висшето национално събрание, открито през 20-та година, там надделяването на кемалистите води до това, че Висшето национално събрание приема така наречения национален обет. Националният обет е един документ, в който депутатите се заклеват да не отстъпват пред натиска на великите сили, да окажат съпротива, за да запазят поне границите, очертани от Мудрското примирие. Тоест, националните граници на турската нация, както те определят. По-късно събранието принася своето действие в Анкара, защото предвид националния обет страните, които окупират, държавите, които окупират Република Турция, предприемат репресивни мерки. Опасявайки се от нарасналата антиантанска съпротива, те разширяват сферите си на окупация. Освен това, в Истанбул е въведено военно положение. Всички опозиционни вестници са спрени, а някои по-правителствени са пряко контролирани от окупаторите, от англичаните най-вече, които имат, да го кажем, основната дума в тогавашната окупационна администрация. В повечето министерства са внедрени хора, които да наблюдават военни англичани, французи, които да наблюдават дейността на местните институции. Въобще военното положение затяга ситуацията в столицата и принуждава депутатите да се пренесат на изток в Анкара, което пък легитимира
борбата на Мустафа Кемал, давайки освен военната и политическа легитимност. А всъщност, как гледат от Антантата и другите велики сили на самия, идентифицират ли го бързо като водач на тези промени? Да. Даже през март или април някъде 20-та година задочното е осъден на смърт. Именно заради това е било ясно, защото Мустафа Кемал не е бил конспиративна фигура. Още с отиването си на изток, в източните войски, той е започнал без да се съобразява с нищо да организира националното движение. Така че той бързо е бил идентифициран вероятно като основния враг на Антантата. Естествено и опитите му за контакт с султанското правителство много бързо се оказват неуспешни. Та и тук имаме втори конфликт пък между официалната власт и властта, която в източните вилети се установява. След юли 1920 година започва вече гръцката интервенция на изток. Сега тук малко... Аз предлагам обаче да спрем до тук, защото все пак това е доста обемна тема, самата гръцко-турска война през 20-те години. Да, ние няма да разгледаме много дълбоко, за да може върху Да, разбира се, но аз предлагам другия път да спрем до тук и другия път да продължим, защото все пак тя е пряко свързана с тези промени, които се извършват в Турция. Да, с махането на султаната. Да, и по-детално да проследим какво се е случило. Сега да спрем до тук. Благодаря ви за участието. А ние, уважаеми зрители, да видим интервюто с Георги Тошев, който гостува в Шумен и представи своята книга за Татяна Лолова. Как се роди тази книга? Обикновено човек пази така най-дълбоката си същност, пък бил той и актьор. Знаете ли, Татяна Лолова имаше вече една голяма биография, направена в съавторство с професор Георги Каприев. И всъщност поводът да направим тази книга, Дневници и делници, е много личен и по-скоро за мен беше идеята да й помогна да преодолее своята тъга, след като загуби съпруга си Славето. Малко преди да си отиде нейният съпруг, който беше и талантлив художник, Славето посочи в една от техните стаи в малкото жилище, което обитаваха, кутии от обувки, в които беше побран целият архив на Татяна Лолова. И той ме помоли да й помогна да го подреди. И подреждайки тези снимки от къслични текстове, аз попаднах на няколко тетрадки стари от 50-те години, след това на една друга от 70-те години. И видях, че Татяна Лолова си я записвала, но Таня пишеше много добре. Таня просто не записваше факти, а Таня разказваше случки от живота си. И тогава ми хрумна да подредим тези спомени. Разбира се, спомени заедно с снимки, с шаржове, които тя е правила, и така да направим нещо, което е по-различно. Какво беше очудването ми, когато открих, че голямата Татяна Лолова е описвала дните си през срещите с забележителни хора, с които е бил пълен живот. Дали ще е Стоянка Мотавова, Невена Коканова, Лили Иванова, Парцалев, Цветана Манева, невероятно богатство от личности, които са изпълвали живота. И тогава реших в първата част да включа част от нейните дневници, много лични, но разбира се избрах тези части от дневниците, в които се разказва за времето, за епохата, за преживяванията, за трудния път на артиста. А втората част нареках делници, защото делниците й са пълни с всички тези забележителни български творци. И така се роди тази книга и съм много щастлив, защото Таня беше сред нас, когато първото издание се появи. Дори с нея обикаляхме, тя имаше невероятни срещи. Ще ви разкрия, че на 28 май беше планирано и Таня очакваше да дойде тук в библиотеката, защото това щеше да бъде първото и след COVID появяване пред публика. Не дочака
но пък съм много щастлив, че от Шумен започва споменът за Татяна Лолова. Не е тайна, тя е чакана навсякъде, но с новото издание, с филма, който направих, в нейна памет аз ще обиколя почти цяла България, защото смятам, че хора като Татяна Лолова трябва да носи всеки един от нас както иска, но в сърцето си. Какво не знаем за Татяна Лолова? Вие сте бил много близко до нея. Много неща не знаем за Татяна Лолова. Ето сега един нов сериал, Порталът, последният сериал, в който тя участва, разкрива една друга страна от нейния наистина многолик талант. Татяна Лолова в театъра го е доказала, е забележителен драматичен артист. В широката памет тя ще остане като смешната артистка, като голямата комедиантка. Но така и в живота Таня беше много тих, много концентриран човек, много скромен човек, което е в пълен контраст от така шармантната и личност, силното и сценично присъствие и филмово. В живота си Таня беше един много скромен, много отдаден на семейството човек, домошар. В същото време, като едно дете, жадна за нови срещи, жадна да научи нещо ново. Имах щастието да пътувам с нея и със Славето и в Париж, представяйки филми, в Германия, в Австрия. Знаете ли с какво, наистина с каква страст тя поглъщаше всичко? Интересуваше се дали има изложба, музей отворен. В смисъл, Таня не беше ленива жена до последно. Аз заминах за Африка, когато я чух последно, след това я чух и в болницата и тя продължаваше да бъде човек с планове. А хората с планове никога не си отиват наистина. Те могат просто физически да не са сред нас, но съм сигурен, че там, където е, тя също има планове. Таня просто тази пандемия убиваше с стоенето в къщи, с това, че тя имаше енергия, независимо от годините, да работи, да се среща. По някой път физиката леко я предаваше, но пък Таня не се предаваше на това. И така, много неща за Татяна Лолова тепърва ще излизат. Ще излиза нейната така изначална почтенност. Защото има талантливи артисти, но не е задължително те да бъдат добри хора. Има талантливи артисти, но не е задължително те да бъдат интелигентни. Смятам, че Татяна Лолова притежаваше от всичко. И то го притежаваше, и го казвам не защото сега я няма, а защото от това чувство за хумор, което е толкова стимулиращо. Значи няма значение дали сме в 6 часа на летище, енергията, която тази жена и усмивката, с която ни даряваше. Но всъщност Таня беше един много прибран човек и понякога тъжен. Особено последните години след загубата на Славето, да, тя имаше своите деца, внуци, много обгрижвана, много обичана, но представете си, тя живя със Славето повече от 56 години. И тази липса някак си я беляза. Вие имате и други книги за така големи актьори. Кой беше най-трудният ви събеседник? Най-трудна може би ми беше книгата за Парцалев, единственият от моите герои, който не познавах. Спомням си го като дете, нито моето семейство някой го е познавал. Аз имам един личен проект, който се радвам, че мога, колкото и да е трудно да осъществявам, защото той е частен проект, не подпомогнат от държавата, и той се нарича Памет. Щастлив съм, че мога да си избирам за кого да пиша. Разбира се, днес ми предлагат много хора, но аз не мога нито за пари, нито по каквато и да е друга причина да разкажа нечия история, ако не ме интересува личността. Трудна беше книгата за Цветана Манева. Не крия, тя е един от най-близките ми хора. И преди 7 години започнах да я пиша, спрях. Цветана не искаше да бъде просто една биография, тя да си разкаже живота и един журналист съвестно да го преподреди, редактира и да излезе. Цветана искаше да се огледа в очите на важните й хора. И така минахме през различни варианти и съм благодарен на драматурга Яна Борисова,
която се съгласи да бъде мой съавтор, за да можем някакси по-многостранно да погледнем на таланта и личността на Цветана. Трудни са книгите за хора, които вече ги няма. 2 книги написах така за Невена Коканова и за Катя Паскалева, и двете познавах, и от двете бях допуснат. Но много ми беше трудно, защото емоционалната памет ме атакуваше през цялото време от личните ми спомени, които са много лични, сантиментални поради загубата, и от професионалния дълг да разкажа максимално документално, точно животите им или части от животите им, да подреда техния пъзел. И това беше трудно. Работа с документи, работа с много свидетелски разкази на хора, които са ги познавали, защото моята гледна точка е една прашинка от това, което би могло да се каже. И така, щастлив съм, че успях да направя книгите на Стефан Данаилов, заедно с него да го работим, с професора, с Наум Шопов. Много различни, но много близки, защото никога няма да избера да разкажа историята на човек, който не е имал сътресения. А животите на тези забележителни артисти са, разбира се, публичната страна е успехът, но това са животи сътресения. А вас самия, какво ви промени тези срещи с тези известни хора, големи личности? Аз съм богат човек с тези срещи. Аз осъзнавам всеки изминат ден, че това, че тези хора ме допуснах, е един от най-големите комплименти в живота ми, не само професионални. Защото тяхното допускане, тяхното доверие, което са ми гласували, много ме задължава. И ще ви кажа, че примерно професор Данаилов ми даде, завеща архива си. Това, което, доколкото тези хора нямат големи архиви, защото те не са предполагали, че някой се интересува от живота им. И това е много голямо, много тежко наследство. Защото това са много лични неща. Писани, писма, лична кореспонденция, бележки, които си е водил. Аз съм много щастлив с тези срещи, защото няма да скрия. Всяка една от тези книги, освен конкретната история на един човек, е документ за времето, в което тези хора са живели, в което аз съм живял. И винаги съм си искал отвъд така пикантната, любопитната част да разкажа за това време, защото в животите им то се оглежда. И това са драматични сблъсъци на таланти, на характери, на система, на приемане и отхвърляне, на триумф и забрава. И колкото и различни да са и уникални техните животи, така, драматургичните сблъсъци са характерни за това поколение. И това са, бих казал, не просто, не говорим за политически сблъсъци, а говоря за чувствителността на едни хора, през които времето преминава. И те по някакъв начин го показват чрез ролите си и живота, който са водили, условията, в които са били поставени, изборите, пред които са били изправени. И най-важното е достоинството, с което, ако има нещо, което обединява моите герои, това е достоинството, с което преминават по пътя си. А това е дефицит във времето, в което живеем. И съм щастлив, че млади хора преоткриват някои от тези артисти. Това, което се случи с Невена, толкова млади хора изведнъж поискаха да гледат филмите и впленени от, ако щете, от фотографиите, ако щете от така нейният драматичен живот. И това е много важно, защото за мен е важно днес да намериме пътя, с който да разговаряме с публиката. И ако в този разговор се прокрадне паметта, споменът, така, представянето на едни забележителни личности, които времето, всяко време е такова, леко изтласква на заден план, защото идват и нови. А всъщност аз вярвам в незаменимите. И колкото и да твърдим, че в България сме държава с много таланти, не е така. Незаменимите са малко. И съм щастлив, че до някой от тях съм се докоснал. Аз съм свидетел на техните животи. И това прави по някакъв начин много пълен моя живот.